И здравейте хора, аз съм Хриска, вече ще играем в сървъра на Вагито. Искам да направя едно ревю, нещо такова. И като цяло много неща е променил Вали. Вчера не беше толкова, има си нови джъмпове, такива работи, нямаше джъмп, такива работи. Нямаше, но сега е направил нещо различно. Имаме два енчантинга. Значи в последното няма ставам линка, май пътихо съм го забрал от другия клип. Разбира се, ако този съберем 5 лайка, мога да направя поредичка. Луна. Значи админе Иван 02. Значи имаме тим, значи аз и Варито и Вади 0 и Иван 02 сме тим, оцеляваме заедно и сега ще се върна, когато отира в нашата база, в която живеем. И така, ето, завърнах се. И живеем ето тук. Значи той е на едно място, което няма да кажа къде. Тук ето лепата на терористката и Иван 02. И, къде е Валито? Валито, ако не е казал, че ще ни напусне. И разгъля мога. Сега имаме ресурси, така се каже. Значи това тук е нашата база, която целяваме. Това тук ще ни е нещо като малинко често румче. Тук, от другия край на нашата база, е миналата база на господин Иван. Тук имаме мина. Една мина сме изкопали. Тук малинка пекарна. Тук с 4 печки. Тук е един крафтинг тейбъл. И тук има още печки. Още един крафтинг тейбъл. И така. Значи, имаше, според мен, доста хора ще се питат, защо нямаш толкова много време клипове. Полицай прътка. Така ли? Да. Сега ще ви кажа причината, защо не снимах толкова много време, защото не мислих, че има материал за снимане. Нямах материал за снимане и нямах просто материал. И затова не снимах, но като те на сървъра на Вали, се мислих вчера дали направя едно клипче, но не, и като влезна, никой няма сървър, дано някой да влезне. И сега ще пиша на някой да влезне, че ма да рази така. Няма никой сървъра. Дуруч. Дудуч. Такой е човек. Ето го Иван. Иване, ела в Сега ще ви покажа какво съм направила. Значи, аз съм се закопала тук една дупка и после, нали, те другите дойдаха и така. Нататък. Дойдаха и... нали, като цяло, нали, като това кажа го. Иван е админа, той може да дава айтеми и такива работи. Гледай колко съм тъп. Просто ще го щупя сега. Той като админ, той ми дава време на време и такива айтеми. Нали, като цяло, той ми помогна да строежа на къщата, защото наблизо нямаш много нямаш много пясък. Той ми даде стъкла и така. И сме се развили доста наистина. Пък сървъра отворя май 2 дена или 3-4, аз не знам колко. Тук сме върна пътичка, много красива. Така. Сега да се върнем на спаун. И също ми живеем до Warfood, ми живеем много по-надалеч от Warfood. Много по-надалеч. Аз трябва да влезам в Warfood, се взем за малко. Сой Луна е написал. Ти Сой Луна ли гледаш, човек? Бати.
котичка, Влади гледа своя луна. Сега, така. Салам, 100 $100. Има и други неща, но не знам. С магазин Гага. Те продаваш и ще ни продават. Вати. Абе, работете ви, кидеш. Така, тук е Ромео и Жулиета. Ето, театър Ромео и Жулиета. Ромео! Мой чмала. И трябва да дигна малко левел. Обаче аз бях дошла с друга име, терористката 100 000 и нещо там, аз знам. Имах 19 лева и излезах на 1 лева, защото трябваше да ям. И си изгубих лева и сега ако... Надявам се Вари да е сложил нови неща в честа награда за този, който види джампа. Аз съм бях го минал един път. Хопа! Ама той го направи малко по-труден. Влади, много сега не са такива трудни джампчета. Това ще... Арде! Мисля да го чойкна! Хакерката! Хакерка на върна света! Дуру! Хакерка! Как го чойкнах, човек? Това на клипа направо нямам думи. Как само... Трябва да се върна след малко. И така, хора, казващите Влади джойна. Ейхо, Влади джойна. Влади, кажи. Влади, кажи хай на YouTube. Тъй като дойда пак нещо. Ми бъга. Вижте, като джойна и се бъги. Се ми бъги. Пати камто. Хют. Така. А YouTube. Аз качвам като утър, знам. И така, значи сядам и... Аз си човек, хай... Йо... Добре, че те мухи около мен и отбати якото. YouTube и нещо багна тук, като писах хайма никога. Спам. На спам, ето го е Варито. Ето нашия приятел Вари. Ето го е, човека Вари. Ето го човека Вари. Човека Вари. Опа. Сайлуна. Така. Тъмничко. 8 минути от живота ми минаха толкова бързо. Еми, нали... Терористката. Момиче съм аз, не. Терориста. Аз съм момиче, човек. Аз съм момиче. Владикрафт, SMP. Ти си момиче, аз сега разбирам. Ти си момиче, аз сега разбирам.
Ти не знаеш ли, че съм момиче? Абе, вади ти. Как се? Аз съм с женски скин. Ето, това е новия скин, да знаете. Много як сме сега. Днес скина стана супер як. Поне според мен, да вижте колко якичко стана. Направо нямам думи. Ще направя един туториал, ако искате, с една програма направих този скин. Йо. Някакво да джамписти. Е така. Да махнем и това. И това. Да продължим да скачаме като луди. Тимен паун. Видиш ли свои луна? Да. Давай, човек, той такой не гледа своя луна. Гледаш ли кой човек? И аз... Абе, човек, ти си време си, аз викам, че... Няма, че не хочу да кажа. Той за край на клипа. И така, хора. Това беше от мен. Аз бях Риска БГ. Днес, разбира се, господин шеф, Владито. Няма за клипа да ви хареса. Ако така дайте палец нагоре, аз бях Риска БГ. Модерирайте си за мен и за другите канали на другите играчи. И така, хора, няма да ви хареса епизода. Ако така дайте един палец нагоре, аз бях Риска БГ. И чао!